аз съм Ива Дамянова, занимавам се с изобразително изкуство, художник съм по образование, по душа и общо взето толкова за мен това е важната информация. Всичко друго са някакви излишни подробности. Ами какво да кажем, защото обичам да се срещам с публика, искам да зарибя хората, да си зарибят по това, което аз съм зарибена, не знам, реално просто някакъв вид поле изява. Първо това, че се движи само от жени, също така, че това е едно събитие, може да кажем събитие, да, което е изцяло с благотворителна цел и всичко отива в помагане на каузата, която се подпомага на въпросното издание. Нищо не остава за нас, всичко отива за вас. Идва ми глътка свежест и култура, защото мисля, че това имат нужда в момента много голяма част от хората и е нещо, което не съм виждала да се прави друго за сега тук и да, глътка свеж въздух и поле за изява на млади творци, които се чудят как да се изяват и да се покажат на сцената. Ами, много ми се иска това, което правя да е нещо много цветно, да дойдеш, да порисуваме малко, да отдъхнеш, да си кажеш, бре, това е готино, да покажа на хората също така, че не е нужно да е нещо много тежко изкуство, за да го правят. Може да бъде чисто забавление, може да бъде като арт-терапия, просто изразяване, предаване на емоция, нещо, което според мен всеки трябва да се занимава. Ами, това е труден въпрос, понеже аз като се замисля го правя вече от 12 години и не мога да си представя какво друго иначе бих правила, след като това го правя всеки ден и всяка свободна минута се занимавам с това. И може би няма и точно влюбване, защото то по-скоро е като почнеш да се занимаваш с това и всъщност разбираш колко е сложно, но и колко и неща можеш да направиш, ти почваш просто като някаква мишчица първо малко да градиш. Не бих казала, че е точно любов, ми по-скоро се опитваш да се научиш някакви неща и после с времето идва любовта. Даже бих казала, че може би сега съм най-влюбена в изкуство, защото вече правя авторски неща, които мен ме вълнуват и разбираш, нали, какво е истинското изкуство. Ти ако знаеш и толкова, осъзнаваш, че знаеш толкова и е супер голяма стаята. Като ми го зададат този въпрос, честно казано, нямам готов отговор, но съдейки по творбите, които правя, бих казала, че са хора, животни и цветя. Някакси природа, това ми е май нещото. Последствие и портрети, макар че не бих казала, че е търсен ефект при мен. Просто така се получава. Тук съм много противоречива на тази тема, защото с труд можеш да постигнеш почти всичко и да направиш върховни неща, да кажем, ако искаш да рисуваш супер реалистично. С труд можеш да постигнеш много, но може би таланта идва там, когато за да постигнеш нещо ти се получава по-лесно. Но и понякога си мисля дали всъщност таланта не е онези 2%, които карат една работа от просто добра работа да изпъкне, да има душа. В някакви ежедневни ситуации, честно казано, може да е някаква саксия, аз много харесвам цветя и вкъщи е пълно с цветя и някой път просто си харесвам някоя саксия или последно рисувах на Бъди една играчка крокодил, просто в някакси в ежедневието и в семплите неща, някакси в природата. Вдъхновявам се от семпли елементарни неща. Понякога и правя някакви такива като по-забавни илюстрации, но те по-скоро са вдъхновени от времето, което живеем, което до някъде не го разбирам много често, но обичам някакси по комичен начин някакви такива неща също да правя. Да, това е всъщност едно от 100-те ми хобита, които имам, но е много по-различно от рисуването, защото когато рисуваш, аз първо съм супер експресивна, затварям се в ателието, пускам музика и почвам да мажа, да мисля, да преправям, докато по-скоро статуирането е ти трябва да се научиш да си един много добре програмиран принтер и да правиш точно това, което ти е зададено, което има тотално друг смисъл, различен чар, но бих казала, че под нота си ми остава най-на сърце. Някакси, може би, защото ставам сама и със себе си, пък аз някакси имам афинитет към това и ми е много приятно да го правя. Нямам, защото се вдъхновявам от много неща, много различни творци и във всеки един период от творчеството ми търся и се вдъхновявам от различни неща, пък и понякога може и филм да те вдъхнови да направиш нещо, музика. Май нямам любим. Честно казвам, по-скоро докато ги правя, не бих казала, че има някакво дадено послание, по-скоро може би изразявам някакъв вид емоция, която е на момента, но може би искам да пресъздам и да засегна теми от типа нали, в центъра са човекът и природата, нали, къде сме ние част от нея ли сме и манипулатори или сме от нея, да задаваме въпроса ни като цяло какво правиме, нали, колко време прекарваме сред природа и така нататък. Някакси
да напомня на хората някакъв по-семпъл, забравен живот, някакси чувство на това, което като отидеш в парка и просто релаксираш, това искам да ми носят нещата, да. Макар че пък е много интересно, защото аз не обичам да си кръщавам картините, защото според мен е така някакси има творби, които трябва да и кръси, за да дадеш концепция, но при аз не обичам, защото според мен е хубавата картина трябва да направи диалог с този, който я гледа и колко пъти при аз съм искала да пресъздам нещо, пък хората пъти виждат тотално коренно различното на това, което аз съм искала да кажа, което според мен това е магията на изкуството. Не обичам да я слагам в рамки. Да не спира, защото трудно е да се занимаваш с изкуство, но това не значи, че не трябва да спираш и по-скоро бих си казала да съм по-активна в академията, защото там малко живота ме взе, но по-скоро да не спирам, че съм на правилния път. Наистина някакси така случайно си открих моето нещо и просто you go girl, както се казва. Елате на 15 юни, за да видите много изкуство на едно място, да се забавляваме заедно, вземете кучета, деца, котки, кой каквото иска, ще ви чакаме, ще се радваме да ви видиме там и елате малко да си отворите мирогледа.